В този репортаж ще ви запозная с един бързо развиващ се и намиращ широк интерес спорт, който се нарича slackline. Slackline е това въже, което виждате, а практикуващият се казва Серафим Захариев. Основните елементи, които slackline обхваща, са концентрация, баланс и физика. Съществуват 6 основни типа slackline, като urban или уличен, триклайн, занимаващ се с акробатични трикове, waterlining, ситуиран над вода, хайлайнинг, високо във въздуха, йога slackline, комбинация от различни асани от йога практиката и фристайл, обединяващ всички стилове. Серафим практикува спорта от 3 години и изпълнява един от най-сложните стилове, а именно този във въздуха, като се намира на 50 метра височина. Самият той го описва като изживяване извън тялото. Губиш света на реалността, като преоткриваш вътрешния си свят. Опиши какво се случва в главата ти, когато си на слаклайна. Когато си на лентата, има толкова много проблеми на баланса и е нужна такава доза концентрация, че реално целият свят около теб изчезва. И нещата, които те притесняват, като било то падане, било то изгубване на баланса, изведнъж след малко ходене и след малко практика изчезват и започваш просто да се наслаждаваш от движението и от динамиката на лентата. Какви са границите на този спорт? Този спорт няма граници. С цялата общност, с която сме в целия свят, го доказваме всеки един ден. Постоянно се подобряват рекорди, спортът става все по-голям във всеки един от стиловете си и всички хора, които се занимават с него, го обичат много и съответно правят всичко това възможно. За кого не е слаклайнът? Слаклайнът няма никакви възрастови граници. Този спорт е една основа за абсолютно всеки. Дори спортисти, които се занимават професионално с тяхните занимания. Той те подготвя ти както психиката, така и физическото тяло, да можеш да се справиш с абсолютно всяко едно предизвикателство в ежедневието. Какво би казал на родители, които не знаят към кой спорт да ориентират децата си? Мисля, че слаклайна няма никакви възрастови граници. Препоръчвам го на абсолютно всички, от професионалните спортисти до обикновените хора, които чрез нещо толкова достъпно и лесно могат да поддържат психическото си и физическото си състояние. Има ли много жени в спорта? Има доста жени в света по спорта, в този спорт, които са много добри и съответно на нищо не отстъпват на мъжете. Развиват се абсолютно във всички стилове и постиженията са им също толкова добри, колкото и на мъжете. А физическа или психическа е натовареността? Мисля, че физическата натовареност реално отморява психическата. Казвам така, защото когато аз съм на лентата, всичко друго остава на заден план и тази активна медитация, която се прихожда спорта, реално ти помага във всяко едно отношение в живота. Така че мисля, че е страхотна комбинация от двете. Спомена медитация. Би ли го описал като вид медитация? Да, определено бих го описал. Всички спортове ти дават някакъв вид активна медитация, чрез която можеш да се освободиш от ежедневните си проблеми. И съответно, чрез това занимание и нужната концентрация, която е за да запазиш баланса, мисля, че хората могат по един интерактивен начин да си оползотворяват времето и да поддържат страхотна форма. Така че препоръчвам на всеки да пробва. А можеш ли да играеш хоро на слаклайн? Да ти кажа, не съм пробвал, но това може би е една готина иновация, която може да патентовам дори. Супер! Какво те вдъхновява да продължаваш да се развиваш в този спорт? Винаги се шегувам, че това може би е единственият спорт, който те кара да прегръщаш дърветата, но пряката връзка с природата наистина ме зарежда. Общността, която е в целия свят, е много приветлива и съответно всеки, който се занимава с това нещо, много го обича и всички се вдъхновяваме заедно да продължаваме напред и просто да покоряваме върхове с нещата, които обичаме. А как виждаш развитието на спорта в нашата страна?
Мисля, че спорта намира все по-голяма популярност у нас и ще се правят все повече състезания, както и работилници за такива хора, които искат да се занимават с slackline, било то в абсолютно всеки стил. Мисля, че ще станем една хубава, огромна общност в близките години, която ще ходи насам-натам и ще показва на света, че реално чрез нещата, които обичаш, можеш да покориш много върхове. Благодаря ти и ти пожелавам успех за в бъдеще.